Господ ме наказа това нещо. И 2011 година ми спря гласа. Човека глас, глас, глас и остана без глас. Диагнозите казаха на 100% операция. 70% успеваемост, 30% не. Викам край. Заминаха с. Страхуваше ли се тогава, много, че наистина? истина? мислих, че викам, Господи, Може поне, да... ако загубя гласа си, поне ми, остави здравето, да, мога да, да, да живея с тази повече, защото от много ме е страх такива работи. И бях решил, ако нещо ми стане с гласа, да се преберем в село, да, да продавам всичко, което съм спечелил, да се отваря там, да гледам животни, да се занимавам с селско стопанство. Гледай и слушай Вибзона подкаст на радиовеселина.бг